Истината е, че няма пловдивчанин, който да се примири с дребните кражби и постоянните вандалски прояви. Виждаме какво се случва. Озеленява се, прави се един парк, слагат се пейки и месец по-късно вече всичко е изпочупено и мръсно. От друга страна няма да се примиря с черните дупки, които се развиват отвъд закон и държава. Говоря за квартал Изгрев, говоря за Шекер Махала в Северен, за Джисан Махала в Централен, като особено внимание искам да обърна на района около Централна гара и Скобелева майка, където хората са принудени да ограждат домовете си с бодлива тел, за да се предпазят от криминалните набези. Истината е, че няма ред, не се прилага закона, липсва воля, разбира се, има и корупция. Ако трябва да обобщя, ще кажа, интересите на пловдивчани се продават срещу договорки в гетата. Така наречените местни ромски барони договарят гласове и всъщност предварително интересите на града ни са договорени. Ако направим преглед назад във времето, ще видим, че нито един кмет до сега не е дошъл на власт без договорки в гетата, освен че на изборите ползват гласовете им и в последствие разчитат на тях, за да се договарят различни сделки в общински съвет. Милионите изтичат към различни фондации, приближени към ромски организации, които всъщност ние, пловдивските данъкоплатци, ги заплащаме. Пловдивчани, без да гласуват за ДПС, в годините издържат номенклатурата на партията на Доган, Местан или Пеевски. Дори в момента двама от действащите заместни кметове на Централен и на Северен са именно от ДПС. И към момента вече сделката е сключена още през февруари, когато в Панаира се учреди нова ромска партия, която има единствена цел да обслужи управляващите в момента на вот. Именно за това закон и ред не се прилагат в тези райони на града ни. Именно за това виждаме как все още се продават цигари без бандерол. Именно за това проблема на около Централна гара продължава и няма да бъде решен. Именно за това и бившия министър на правосъдието на Румъния много точно каза, че на България ни е нужна нова конституция, а прилагане на действащото на законодателство. Заявявам твърдо, не искам техните гласове, нямам нужда от тяхната подкрепа, но трябва да бъде много ясно нещо, в което вярвам. Това деление не е на етническа основа. Безкомпромисна съм както към шумните частни партита на античния театър, които аз лично бих забранила, така и към ромските сватби на открито, които нарушават обществения ред. Както можем да спазваме правилата, когато минем границата на България, така вярвам, че можем да спазваме правилата и да прилагаме законите и тук. Вместо да хвърляме милиони за издръжката на структура като общинска охрана, която виждаме, че явно е неефективна, трябва да приложим действащият в цивилизованите страни модел, а именно работещо видеонаблюдение в рисковите зони и обществените места, осветление, пешеходни патрули, център за наблюдение от компетентни кадри, а не партийно приближение, тясна и ефективна връзка, съвместна работа с органите на МВР, както е навсякъде по света, а именно местните органи работят ръка за ръка с местната власт, за да се пресечат дребните кражби и вандалски прояви. Нека приложим и тук теорията на счупените стъкла, а именно когато един прозорец бъде счупен и той бъде оставен счупен, това създава чувството за несигурност и районът започва постепенно да се замърсява и в него да цари беззаконие и липсва на ред. С цялата си отговорност заявявам, че ако Съюз за Пловдив спечели, ще бъде безкомпромисна при налагането на ред и прилагането на закона. Ще върна и ще дам спокойствието и сигурността на пловдивчани. Всъщност това е другия модел на управление.